Значи Калното е на сегашния булевард Тодор Александров, където се помещава в момента централата на Левски Спартак. На времето приличаше на нещо като на рицарски замък отпред входа, понеже вратата беше така една островърха сводеста, прозорци с решетки и стенописи, вътре стените бяха изрисувани с карти от тарот. Имаше огромна хаосфера, мозайка на пода, на горния етаж, а долния етаж беше зверилника, в смисъл там беше здраво индустриал пънк, в програмата. Имаше блицове, пушек машина и различни други ефекти, светлини. Аз работих там на долния бар, защото на горния бар беше по-интелектуално и аз съм работил там от началото. Отворихме го на 24 май 1993. Аз работих до лятото на 94-та. И след това там се смениха собственици, промени се много вече, стила на заведението, съответно аудиторията и лека по лека накрая умря. Да. За съжаление. И това беше най-доброто.